В края на февруари 2024 година Медицинският симулационен тренировъчен център на Медицинския университет Пловдив стана домакин на първата академия по пренатална медицина. Събитие, което събра над 180 делегата. Академията беше ръководена от доктор Борис Стоилов, акушер-гинеколог и специалист по фетална медицина, който със своя опит и експертиза преведе участниците през всички важни аспекти на пренаталната диагностика. Сред специалистите, които изнесоха лекции, беше професор Екатерина Лучикова, патрон на събитието и ръководител на катедра по акушерство и гинекология към МЕО Пловдив. Част от другите презентатори бяха доцент Петя Чавеева и доктор Славяна Галева, които акцентираха върху съвременните подходи в пренаталната диагностика. Пред аудиторията тримата специалисти по фетална медицина демонстрираха високоспециализираните прегледи скрининг в първи триместър, фетална морфология и късна фетална морфология. Участниците в курса имаха възможността да се обучават на практика, благодарение на 50 пациентки доброволци. Под вещото ръководство на шестимата обучители, курсистите усвоиха основнополагащи умения в практическите сесии и надградиха част от тях. Събитието включваше и специална лекция, насочена към правните аспекти на медицинската практика, представена от адвокат Мария Шаркова, както и обсъждане на приложението на изкуствения интелект в пренаталната медицина, водено от доцент Митко Шопов, декан на Техническия университет, филиал Пловдив. Интерес предизвика клиничен случай, представен от Кристияна Симова, студентка в 6-ти курс. Академията не би могла да се проведе без професор Кипрос Николаидес, основоположник на феталната медицина. Той сподели новостите в областта и аргументирано изложи ясната си позиция относно разчитането на научни публикации. След лекцията професор Николаидес отговори изчерпателно на зададените му въпроси. Академията по пренатална медицина завърши с ясно послание за бъдещето. Доктор Борис Стоилов заяви, че следващото издание ще надгради постигнатото и ще предложи високо ниво на обучение, стандартизирайки знанията и получената квалификация. Той увери, че Академията по пренатална медицина ще стане ежегодно събитие в Пловдив, като водеща ще е практическата и част с пациенти, както и надграждането на клиничните умения на курсистите.